И 9 за ни, защото... И всъщност от това за ни. И освен това, не знам кой е бил екипа. Юка, отзад сме през спешната. Да, разбрах. Това не е снощи. Това не е снощи, това е миналото вечер. Но втори, разбирам. Така, 3 и 39, аз се обаждам на 112. Те ми потвърдиха 4.41. Ето това нещо, виждаш ли го тук? Значи, тук когато се получи при нас адреса, значи тогава се води официално адреса постъпил в спешна помощ. В 3.35 сида ми спря да диша в съня си, при което се обадихме в 3.39 на бърза помощ. През това време направихме всичко възможно, всички възможни реанимационни действия, инхалация, дадохме противоалергично и почна едно брутално ходене по мъките. През 5 минути звънях на център 112, казаха ми, че в 3.41 сигнал е приет и потвърден от тук. И оттам нататък аз веднага попитах, защото живеем точно на 2 км и 100 метра от болницата. И изведнъж ми казват постоянно, линейката идва. През 5 минути съм звънял, имам каллок на тези обаждания, при което аз казвам, добре, аз съм с личен транспорт, мога за 3 минутки да дойда до болницата. Не, стойте на място, помощта идва, линейката идва. Тази линейка дойде след 20 минути. В документите са отбелязали, че са направили преглед. Просто линейката като дойде, хората не слязаха от нея, свалиха ни стъклото, шофьора ми се скара. Защо детето не чака на улицата в този студ в 4 часа? При което аз се качих, почнах да оправям детето, звънах пак на 112 да ги питам, няма ли да дойде човек поне горе да го прегледа. Никой не дойде и те казаха, ние просто може да ви извозим до спешния център. Никой не се заинтересува как е в момента детето. Ако имаше нужда от спешни реанимационни действия, това дете щеше да бъде загубен. Значи ние много пъти сме го коментирали този проблем, много пъти сме го повдигали като въпрос. Даже преди 2 години имаше посещение на министъра, бившия Костадин Ангелов в Бургас, който го запознахме с този проблем в Бургас, че малко екипи. Но основният проблем е това, че има забавяне между 112 и нашата централа. Значи ние на момента, в който получим адреса, в рамките на 1-2 минути линейката тръгва. Няма. Нашите линейки са закачени с нова система, която може всеки един да провери, да види. Няма забавяне от наша страна. Докато се получи адреса, много пъти сме го коментирали, пак отново казвам този проблем, че от 112, докато пристигне адреса при нас, минават някъде порядъка между 10 и 15 минути. Там се крие основният проблем в това нещо. Не мисля, че нашия екип се е забавил с отиването. Нашите моментално, в момента, в който получат адреса, се тръгва на адреса и се отива. За това, че отиват и се транспортира, това няма кой да го криеме. Ние нямаме екипи педиатрични в спешна помощ в Бургас. Ние изпълняваме един вид транспортна дейност. Отиваме, приемаме детето в линейката и го транспортираме по най-бърз начин в детски педиатричен спешен кабинет. Пет екипа сме. Тук 3 фелдшерски и 2 реанимационни. 2 лекарски всъщност. Само двама са лекари. И фелдшерите ходят предимно на по-леките случаи, кръвно нефролитязи, гастрити, язви, а ние ходим именно на тия на спешните, астматични, инфарктно болни, исхемичните, инсулти, ходим само реанимационните, защото те дори ни правят и електрокардиограма и други. И това, дето казва колегата, е прав, че някой път се случва прашен чак в Свети власт. Представи си, ако бяхме в Свети власт, ние може да дойдем до половин час, дори колкото или никъде да говори бързо. Разбирате ли, списка така. Малко са.